По повод националния празник на България, екип на телевизия Алфа попита столичани кои са възрожденските идеали днес и кои са ценностите, които трябва да съхраняваме и да не забравяме. Вижте какво отговориха те в следващото видео. 3 март честваме освобождението на България от турско робство. Питаме софиянци, помнят ли, пазят ли и съхраняват ли възрожденските идеали днес. Честит празник на цялата фамилия! Да. Да сте живи и здрави! Благодаря! Кои са възрожденските идеали днес? Трудно ми е да ви отговоря. Ценностите, които са останали, които спазваме и днес. Знамената. Да развеяме българското знаме високо и гордо. Нали, деца? Да. Какво е 3 март за вас? За мен е най-добрият български празник, който може да се отбележи. А за теб? И също най-хубавия празник, който е български, е на българското освобождение. И на мен лично много ми харесва. Кои са възрожденските идеали днес, които пазим и ценности, които сме съхранили? Ти ли ще довърши аз? Дамата? Предимство. Според мен е много малко сме съхранили, тъй като възрожденските идеали имат много общо с християнските ценности. За съжаление, тях сме ги забравили. Да, за съжаление. Все пак се надявам и, че вие имате надежда, че възобновим отново. Трябва да се върнем към изворите на християнството и тогава ще ни се получи. Любовта към страната ни. Какво е за вас 3 март? 3 март е национален празник, на който честваме и благодарим на тези, които не са ни освобождили от и са пролели своята кръв и са били смели за нас. И ти честит празник! Честит празник и на вас! Кои са възрожденските идеали днес? И кои са ценностите, които сме запазили и съхранили? Ценностите, какво бих могла да кажа? Може би трудолюбието на българина и в крайна сметка, нали сме родолюбци. Аз смятам, че всички го доказваме. Малко или много. Честит празник! Всички българи, българска телевизия е наша телевизия. Разбира се, моята момента. Да сте живи и здрави вие. Дай Боже и всички в телевизията да сте живи и здрави, защото много ви обичам. И второ, към тебе специални отношения. Това да се запише. И пожелаваме целият български народ мир, любов, щастие и добрина и повече усмивки. Свобода, мир, щастие, любов. Благоденствие на народа. Кои са възрожденските идеали днес? Честно казано, не знам дали са останали някакви идеали в нашата държава. За съжаление. А кои са идеалите и ценностите, които трябва да помним и да спазваме? И християнските ценности. Не да кажа дамата? Ценности много можем да помним. Въпросът е доколко се спазват в момента и доколко възпитаваме децата си в ценности. Въобще, дали младото поколение въобще се възпитава в някакви ценности? Да бъдем единни, да бъдем пак заедно. Да се чувстваме българи. Да се гордеем това, което сме. Помним ли датата и зачитаме ли я? 3 март. Помним всички. Помня, аз имам две малки деца, не са толкова малки вече. Това, че не си знаеме традициите, не е вярно. Знаеме ги, ходим, играеме хора, танцуваме. Сега ходихме в парка Зимов, играхме. Наистина беше много добре. Чувствах се сред свои хора, сред българи. Благодаря ви и честит празник отново. Празник и на вас, хубав ден. Надявам се, че тоя възрожденски идеал за свобода, за независимост, за силен дух, се надявам да е жив и до ден днешен. Малко съм скептик, че това е така, но се надявам. Имате надежда, което е най-важното. Да. Честит празник. Честит празник и на вас. Честит празник и на вас. И на вас. Какви са възрожденските идеали днес? Ценностите, които пазим? И останали ли са такива? Естествено, че са ни останали. Може би не всеки ги осъзнава и ги идентифицира с себе си, но разбира се, че са ни останали. Моите лични ценности са да си възпитам децата. Българския дух. Да си ги възпитам добре. Да, доколкото мога, разбира се. За вас какво е 3 март? Разбира се, национален празник, трябва всички да го уважаваме. Просто този ден трябва всеки българин да си го почита, може по свой начин, но по някакъв начин да си го почита.